Добре дошли в играта Приключения за лов на съкровища. Здравейте на всички, аз съм София, днес ще играем Приключения за лов на съкровища. Нека обясня как се играе. Това е игра, предназначена за деца на възраст от 6 до 12 години, която се играе на плажа през летните месеци. Основните цели на тази игра са насърчаване на физическата активност на децата на плажа, подобряване на взимането на решения и критичното мислене, насърчаване на работата в екип и сътрудничеството. Участниците ще бъдат разделени на отбори от 2 до 4 играча, като всеки отбор ще получи карта на съкровищата, скрити в пясъка, с улики, водещи до тях. Докато играят, отборите ще трябва да завършат физически предизвикателства, като например изграждане на пясъчни замъци или правене на цигански колела, за да отключат следващата улика. Да играем. Нека се разделим на екипи от 4 и да вземем карта на съкровището. Картата на съкровището съдържа улики, които водят до скрити съкровища, заровени в пясъка. Не забравяйте да оставите околната среда чиста.